Много е тежко да се говори след такъв матч. It's really difficult to speak after such a game. Мисля, че по нищо настъпвахме на отбора на Хик. I think that we didn't play worse than Хик. Просто имахме положение повече, отколкото техния отбор. Повече имахме. We had more opportunities for to score a goal than. Но не успяхме да вкараме гол. But we didn't achieve to score such a goal. От едно статично положение. Хик отбеляза гол и до края на матча се стремеше да запази резултата, който ги устройваше. From a corner kick, Хик achieved to score a goal and until the end of the game, they wanted to keep this result 1-0 and they achieved it. So if you have any further questions. Смятате ли, че ПВ заслужаваше да отпадне след като в двата мача общо като че ли имаме повече положение за отбелязване на гол? Аз мисля, че трябва тук да благодаря на всички футболисти на Берое, че се бориха мъжки. Както знаем, аз вече споменах, че отбора на Хик първенството им върви. Ние все още не сме започнали първенството. Искам да благодаря на всички футболисти. Те се бориха мъжки наистина. И показаното от двата мача мисля, че трябва да се гордеят, но имаме все още много работа, която трябва да надграждаме над това, което сме постигнали до сега. Наистина трудно е да се прави отбор за толкова кратко време, но ние всичките сме в отбора, тренерския щаб, плюс футболисти, плюс ръководство, естествено плюс феновете, които бяха дошли тук, да направим така, че Берое да изглежда по по-добър матч със всеки изминат матч. По-добър отбор със всеки изминат матч. Okay, so the question of our colleague was, did Berое deserve to be eliminated in this round? And our head coach responded, I am proud of the guys, I am proud of my players. We shouldn't forget that the team of Хик is on the half of their season. We haven't started yet our season, and that's why they have they had advantage in this aspect. But nevertheless, I am proud of the guys, and we have a lot of work to do, and the season is in front of us. И искам да пожелая успех на Хик в следващата фаза. Наистина те са един добър отбор, не уважавам техния успех, но мисля, че в двата матча като цяло Берое стоеше по-добре. I want to wish the best of luck to the team of Хик Хелзинки, but I think that our team played a little bit better than the rival, but nevertheless I wish them the best of luck in the next round against Гьотеборг. Господин Йорданов, какво не ви достигна да карате гол в матча в Хелзинки? Ами ние ще анализираме двубоя, сега не мога да коментирам, все пак съм под така веднага след матча е много трудно да кажа, за да не кажа някои неща, които примерно бих съжалявал утре, така че предпочитам да анализираме матча, ние ще си извадим своите поуки и това ще го споделим с играчите, така че мисля, че не е тук мястото да коментирам. The question of our colleague was why didn't Berое score a goal today? So our head coach Ivan Juranov told that it's too early to make to analyze the game just minutes before the final and he said that the rival Berое played better, but nevertheless he scored a goal. Thank you very much and have a nice evening. Thank you.